Казвам се Валентина Куцарова и съм оперна певица. Благодарение на една много близка приятелка попаднах в клиниката на доктор Хубанов при доктор Бодурова, която ме прие още преди 3 години. Направим изследванията и каза какви са възможностите за моите очи. Но аз тогава, честно казано, така изпитах страх и казах, че може би е нужно малко да изчакам, да разуча други мнения, да се така консултирам с други лекари. И всъщност миналата година, през август, се реших на тази операция за имплантиране на лещи, на двете очи. И мога да кажа, че това е най-добрата инвестиция, която съм правила в живота си, защото начинът на живот, колегата, съвсем се променя. Усещането да се събудиш и да можеш да виждаш веднага без да търсиш очила или да слагаш лещи е прекрасно. И съм изключително благодарна на екипа на доктор Хубанов, на доктор Бодурова за тази възможност човек наистина да се отвори очи, да гледа на живота и да се наслаждава.